Какво представлява компостът, как се прави и защо е важен за градината и околната среда? Здравейте и добре дошли! Днес ще разгледаме темата за компоста, една от най-естествените и полезни практики за нашите градини и за околната среда. В това видео ще научите какво всъщност е компост, как се прави и защо е толкова важен. Нека започваме! Какво представлява компостът? Компостът е органична материя, която се разлага чрез естествени процеси и се превръща в богат хранителен материал за почвата. Представете си го като рециклирана органична материя. Състои се от кухненски отпадъци, листа, клони и дори картон, които в крайна сметка се разпадат, благодарение на микроорганизми и червей. Крайният резултат е тъмна, рохкава материя, която е изключително богата на хранителни вещества. Как се прави компост? Да направите компост е лесно, стига да имате подходящите материали и условия. Компостът може да бъде създаден както на открито, така и в специални компостни съдове. Ето няколко основни стъпки. Съберете органични материали. Най-добре е да използвате комбинация от зелени и кафяви материали. Зелените материали включват неща като остатъци от плодове и зеленчуци, кафеена утайка и прясна трева. Те съдържат много азот. Кафявите материали, като сухи листа, слама и картон, са богати на въглерод. Осигурете правилната влага. Компостът трябва да бъде леко влажен, но не прекалено мокър. Ако материалите са твърде сухи, процесът на разлагане ще се забави. Ако са твърде мокри, може да започнат да загниват. Разбърквайте редовно. За да ускорите процеса на компостиране, е важно да разбърквате материалите на всеки няколко седмици. Това осигурява достъп на кислород, който е необходим за микроорганизмите, отговорни за разлагането. Изчакайте времето за разлагане. В зависимост от условията, компостирането може да отнеме от няколко месеца до една година. Веднага щом компостът придобие тъмна, рохкава структура и мирише приятно на земя, той е готов за употреба. Защо компостът е важен? Компостът играе ключова роля за поддържането на здравословна почва и екологично балансирана градина. Ето някои от основните ползи. Подобрява почвената структура. Компостът помага на почвата да задържа влага и да остане рохкава. Това е особено полезно за песъчливи почви, които не задържат вода добре, както и за тежки глинести почви. Добавя хранителни вещества. Компостът съдържа основни хранителни вещества като азот, фосфор и калий, които растенията лесно усвояват. Той също така насърчава микробната активност в почвата, което подобрява здравето на растенията. Намалява нуждата от химически торове. Чрез компостиране можете да намалите използването на химически торове, които могат да замърсят водоизточниците и да навредят на околната среда. Намалява отпадъците. Компостирането е отличен начин за намаляване на обема на битовите отпадъци. Вместо да изхвърляте органичните отпадъци, можете да ги превърнете в ценен ресурс за градината си. Как да използваме компоста? Компостът е изключително универсален. Можете да го използвате като тор за градината, да го смесите с почвата преди засаждане или дори да го използвате като мулч около растенията. Също така може да бъде добавен към тревните площи за подобряване на растежа на тревата. Компостирането е не само полезно за градината, но също така е и стъпка към устойчив начин на живот. Все повече градове въвеждат програми за събиране на органични отпадъци, които се използват за производство на компост в големи мащаби. В някои общности хората дори споделят компостни контейнери и така създават общностни градини, които служат като пример за устойчивост. Компостирането е лесен и ефективен начин да подобрим градините си и да се грижим за околната среда. То не само създава здравословна почва, но и намалява отпадъците и вредните химикали, които навлизат в околната среда. Ако ви е интересно да научите повече за устойчивото градинарство и други екопрактики, не забравяйте да се абонирате за канала ни. Благодаря, че гледахте и до следващото видео.